За това се бави държавния глава. Опитва се да изнуди някой да си сложи министри, да махне Калин Стоянов, за да може да върне някой като Рашков или Демерджиев, да назначи главен секретар на МВР, да вземе електронното управление. Както знаете, Киро Асен и Ники Мики му целунаха обратно пръстена на кръстника. Наясно се станали, че се върнаха при баща си, като е малки кученца, които се бяха отделили от кучкарника. Върнаха се там, слушкат си го обратно, козируват му, правят тайни срещи, провалиха се да сложат Рая Назарян, оплашиха се от публичността на тайните. Нали знаете, че имаш още срещи? Тайни с автомобили, прехвърляния, криене в офиса на Христо Иванов. Кога? Попринков е говорил. И тези дни бяха прехвърляния с тайни автомобили, возили са ги като зелки, нали, лидери на партии са ги събирали там през гаражи. Кой е инициатора на всичко това? Кирил Петков и Христо Иванов и баща им Радев, мистър Кеш. Кого се опитват да натиснат от домовата книга? Кой да стане? Ами, говорят си с всички, опитват се да достигнат до някой послушко, който да им сложи министри, за да има много кеш тая коалиция, да могат да крадат, да има отново митници. Асен Василев вчера обясняваше как не било така. Така е, сделката е била премиер за другите, реално за мистър Кеш, министърче да бъде Асен Василев обратно, за да може отново да се краде от митниците. Така, само секунда, колеги. Отделно. Коалицията се бабува от Лукойл, защото отново имат нужда от финансов министър, за да се източват пари към Русия, да се финансира войната. Това е коалицията на Москва. Готви ли се ново алабала от всичко това, което казвате? Разбира се, че се готви. Мисля на електронното управление да може да се фалшифицира всичко, къде потънаха разследванията на замминистъра, който фалшифицира кодовете, тогава им ги даде. Просто всичко потъва и се пази. Затова вкарват закон за съдебната власт, колеги. Искат да спрат избора на нов главен прокурор, за да може да остане сегашния удобен главен прокурор, с който си пият кафето. На кого пият удобен кафето? На мистър Кеш е удобен сегашния главен прокурор и на цялата тази коалиция. Ще извада справка, работа в момента. Колко потулени разследвания има срещу тези хора.